Ne, treabă-i să am o electricistă. Ne, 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 loșă ideea. Ei, doctor Frankenstein, până pravi ipsici cu sipe și năret. Bine, ne, ne. Шокрок! Ходиш ти от скромен источник на енергия. Ето ви малко ниско напрежение. Време е за Синко игра! Да! Ще играш ли или какво? Играч едно. Доста бързо се реши. Старият Синко, този тип е върхът. Да, да, но не стана точно така. Нека да играем! Шантовия свят. Ще излягам от тук метална мощ! Металният чук няма ли да го нареди? Това е шантовият свят на Синго. В него няма нищо логично. Само чакам да изляза. Довиждане! Странни малки, странни човечета. Бен, не изгледа на мали щемпото. О, спокойно, Гуен. Всичко е под контрол. Трябва да спреш. Не мога. Бен. Аз не ми дава да спра.